където се намираме в момента, имаше 2 метра височина джунгла. 2 метра. На това място, където сме в момента, това е един квадрат между интерната, плувния басейн, Мирото и хълма над австрийския хотел. На това място имаше една саморасла лонглозна гора с мочурище отдоле, което ние решихме и прекъснахме тази смрад, която виреше. Имаше 2-метрови храсти, капини, тоалетни, нарско сборище, буклуци всякакви. Почистихме ги. От всички видове брашляни и саморасни лияни бяха премахнати, почистени до нула и се оформи един терен в рамките на около 10 декара, който идеята ни е, първоначалната беше да направим една екопътека от чешмичката до Мирото, която е построена от ротарианците, но тъй като беше повредена, ние със собствени сили я ремонтирахме и се получи едно прекрасно място. Алеята я направихме не пътека, а широка, пътека, която в момента настиламе с баластра, трошен камък, валираме и по идея на кмета господин Котев ще бъде довършена до край с бордюри и в средата ще бъде възстановена както е с всички алеи в парка, ще бъде пясъчна алея, така както са всички останали алеи. Отстрани ще направим, имаме една идея, водата, която се изтича от чешмичката минералната, ще тече надолу и създава малко неприятности, така вода, ще я вкараме в тръби и при денивелацията, която има, на по-долно ниво ще направим един малък интересен водопад. Да, с някаква фигура. Ще бъде много интересно. Дърветата са почистени. Това основните дървета, които са тук, това са акация, бяла акация и речна лъша. Всички останали дървета, които са защитени, сме намерили тук като ясен и прес, са белязани, като са варосани. Засадихме в алеята, новата алея, която се оформи и ремонтирахме ние, олеандър, 3 цвята, роза и 2 сребристи кипариса. Това е всичко с собствен ресурс, който разполага. Инициатива на госпожа Вили Тегова, арт-декоратор, знаете, на цветя. Познавате я всички, една от най-добрите в града, моя приятелка. Утре, по нейна идея и с мое одобрение и с помощта на 30-40 ученици от земеделска гимназия в град Сандански, идеята ми е да почистим цялата зелена и паркова площ на общинска болница град Сандански. С част от моите работници да приведем болницата, храстите и дърветата във форма. 2 пъти сме го правили на добра воля. Те имат един служител, който ни им върши работа. Но заедно с учениците ще ви приведем болницата в един приличен вид. И оттам нататък нашата молба е към всички, които имат нужда от болница и посещават болница, да я поддържат в малко приличен вид. Защото тя е болница за всички, не е само за определени хора. И да бъде едно хубаво място, приятно и за лечение и в приятен вид.